Да, много мразим газетата. В квартала всички я знаят. Питай млади, питай и стари. Колко става, колко си ляга, все агенти сме. Как на светло се преоблича всеки дебне, всеки летича. Щом излезе, знаем къде е, все агенти сме. Тя е гордостта на квартала, но защо с един до сега не е била?